Те как приемаш завръщането си на Сами Георги Аспарухов? Ами с оглед на това, което случи през лятото, така нормално, не чувствам някакви притеснения или не се чувствам изле дори. Напротив, пълен съм с енергия и с амбиция да почна отново да тренирам и да играя в футбол, това, което мога най-добре. Каква е договорката с ръководството и истина ли е това, че имаш предварителен договор с Кубан Краснодар от зимата? Ми начетох се на много глупости през тези 3 месеца. Ако имах, щях да го оповестя. При положение, че не е излезна от моето уста, всичко друго е спекулация. Но по тази тема може да се обърнете към Геннади Вучков, той човек, който ще ми отговори на тези въпроси. Не смяташ ли, че беше грешка това, че не тренираш с отбора до този момент, тъй като винаги имаше отворен вариант Левски за теб? Със сигурност не исках да бъда в тежест, да присъствам само тяло, ма духом да съм на друго место. Така че не мога да го сметна като грешка. Аз съм се подготвил, да, сигурност може би няма да съм на 100% готов, но в крайна сметка съм поддържал така тренировъчен процес и предполагам, че до 10 на дена ще се чувствам добре. Сега готов ли си духом отново да се раздаваш на терена? Абсолютно да. Както виждате, съм усмихнат, позитивно настроен. Между другото, пред вас така искам да благодаря на ръководството на Левски, на старши треньори и неговия щаб, че ми подадоха ръка в този труден момент. Надявам се за времето, в което съм тук, да им бъда максимално полезен и да помогна на отбора. Предполагам си наясно, че няма да ти е лесно в началото, тъй като ще има критики и фенове, и медии, изобщо не всеки ще те приеме добре тук, че се завръщаш за пореден път, тъй като много пъти си тръгваш и оставаш, крайна сметка. По-добре от мен знаеш за какво става. Така е. Знам, осъзнавам какво ме очаква, но със сигурност не съм притеснен. Дори напротив, както казах, амбициран съм да покажа, че все още мога да игра на високо ниво и мога да помогна на Левски. С какво можеш да помогнеш на Левски? С присъствието си, с опита, който имам, с желанието, което имам всеки път за победа, надявам се, че ще бъда от полза на младите футболисти и да растат нагоре. Тук нямаше Левски взе два опорни полузащитника, имам пред Деноер и Костадинов. Притеснявате конкуренцията и въобще как се виждаш тази компания? Не ме притеснява конкуренцията, дори напротив, момчетата наистина играят страхотно. За мен ще е добре, тъй като и за тях естествено, защото който се раздава, който е по-добър, той ще играе. Аз не съм тук с идеята да започвам всеки матч, напротив, знам каква е ситуацията в клуба. Провел съм и разговор с старши треньора, така че не се притеснявам. Има ли леко разочарование, че нещата не се развиха по-добре при теб? Има определено. Не мога да скрия, но аз обичам чисти взаимоотношения. На много приказки се наслушах, на много обещания. В крайна сметка хората, които ми предлагаха и оферите, които имах, бяха само на обещания, на приказки. Много малко бяха нещата на хартия. Каза обещания и приказки, ако обещанията продължат да се окажат празни приказки, има ли вариант пък да подпишеш дългосрочен договор с Левски и да останеш за дълго тук, не че си от скоро ден? За много дълго. Историята помни такива примери. Козаков и много такива. Предвид така както се развива пазара, футболни особено, вече нищо не може да ме изненада и може и това, което казваш, да се случи. Но аз със сигурност ще продължавам да търся трансфер. Може би не толкова целенасочено. Ще искам да се успокоя сега малко, да почна да играя и да тренирам. Пък вече времето ще покаже дали ще направя трансфер или няма да направя. Как ти се струва климата и атмосферата няколко месеца по-късно, като имам предвид в какво положение остави отбора, с финансови трудности, сега смяна на собствеността? Има ли някаква промяна? Ами виждам, че феновете са твърдо зад отбора предвид така недобрите резултати последните два мача. Това е нещо позитивно, това е нещо хубаво. Във всеки един момент окуражават и поддържат отбора. Естествено, тези млади момчета имат нужда от това. Не съм много запознат каква е съблекането, но предвид младите футболисти, които са тук, предполагам, че атмосферата ще е много добра. Поддържат се в контакт с част от тях. Така че просто за момента липсват, може би, така малко по-добрите резултати. След като се завърна в Левски, надяваш ли се да бъдеш повикан отново и в националния отбор за последните две квалификации? Ами това ще прецени националния селекционер. Аз просто искам да тренирам, да се подготвя максимално добре, първо да бъда полезен на Левски. И след това вече, ако националния селекционер прецени, че има нужда от мен, естествено, че ще играе за националния отбор. След твоето завръщане и това на Живко Миланов, има ли сили Левски за титул и за купа през този сезон? Доста често задавам въпрос. Ами не мога да направя каквито и да обещания относно титул и купа, но със сигурност
така с нашия опит, може би отбор ще придобие по-голяма увереност и най-вече в моите футболисти. И се надявам ние двамата, както и Веско и Боян, които са по-опитни, да помогнем на момчетата да се развиват, естествено да ги окуражаваме в трудните моменти, които естествено ще имат през сезона. Така че, както и вие знаете, не е тайна за никой, че Левски всеки един мач излиза да победи. Надявам се да успеем да го правим следващия мач. Според теб, кога ще си готов за играта? Това вече ще прецени старши треньора. Предполагам, че до една седмица, десетина дена ще съм в добро кондиционно състояние и вече оттам насетне той човек, който ще реши кога и как да ме използва, естествено. Сам каза, че доста се изписа относно евентуален твой трансфер. Всъщност имаш ли претенции къде да играеш или нещата се опираха както казва само това, че нямаше черна бяло? Естествено, аз винаги съм имал претенции, ще продължавам да имам. Няма да отида да игра където иде, това е гаранция. Имах така и не лоши неща, като за начало. Примера с ОВС мога да ви дам, в който уж всичко беше добро и имаше оферта черно на бяло. С параметрите, които мен ме задоволяваха напълно. В крайна сметка след това клуба така, решили по-скоро от федерацията испанската, не им разрешиха да плащат толкова пари и нещата се обърнаха съвсем друга посока. Имах и други предложения, които не бяха примамливи за мен, и като дестинации, и като параметри, естествено. Така че аз продължавам с претенциите си и ще видим докъде ще стигна. Лично за себе си какво научи през това лято? Какво за трансферен прозорец? Ами аз всеки трансферен прозорец случи по нещо и съм убеден, че има неща, които и да се случат няма да ме изненадат. Просто наистина пазара и така и хората са доста материални и всеки гледа първо неговите финансови условия, нали, като агенти, и след това може би да стигне до трансфер, но в крайна сметка, може би пък така с заключението, което съм останал, че при мен нещата се случват доста трудно, но ще продължа да упорствам и да се боря. Конкретно гледам, кой се е най-трудно решение всъщност? Треньора, спортния директор, ти? Ами, не знам кой е взел. Аз със сигурност не съм взел трудно решение, тъй като Левски за мен винаги е бил отбора от детството ми на моите мечти, в който съм искал да играя. Със сигурност съм имал и други мечти, които до момента не са се осъществили, но аз продължавам да ги търся. Просто решихме да си бъдем полезни взаимно. И още един път им благодаря, че така ми се доверяват. Аз се надявам да ми помогна с играта си. Каза младите футболисти, футбол, един от тях получи тежка контузия. Искаш ли нещо да му кажеш да го окуражиш, тъй като и той, но и ти си минал по този път. На него ме за втори път и ти си имал такава контузия. Съжаление на него, да, в рамките на къс период му се случва за втори път. Вчера се чухме с Боби. Да му кажа, трудно е със сигурност, той го е изпитал на гърба си, единствено трябва да пада духом, защото духа в момента е най-важното нещо при него. Ще трябва много вяра, много труд и съм убеден, че той ще се върне по-силен, както го направи след първия път, който се контузи. Наистина беше в добра форма, играеше много добре, но в футбол, както казах, се случват непредвидими неща и контузиите са част от играта. И като дългодишен капитан на отбора, каква установка за Павел Сапитан, така има ли колектив? И аз влезнах първи, няма ги повечето момчета. Така че не мога точно в момента да се конкретизирам каква е, но това, което чувам и това, което си говорихме с треньора, е абсолютно нормално, както е в последните година и половина в Левски. Миналата година също имахме страхотен колектив. Сега предполагам, че нещата няма да са по-различни. Естествено, предполагам за треньора удоволствие с моите момчета не се работи наистина добре, но им трябват така малко по-опитни футболисти, които да ги окуражават и да ги подкрепят. Владо, като човек, който не беше повикан за последните два мача в националния отбор, но си неизменна част от този състав в последните години, как приемаш критиките по адрес на Ивайло Петев след загубите от Норвегия и от Италия? Не сменихме ли прекалено много треньори? Със сигурност, аз винаги съм казал, че това не е верният път, по който трябва да се върви. Не може след един лош матч или два и лоши резултати да се сменя треньора, просто на него трябва да му се даде време. Не искам да бъда максимално честен, защото ще засегна някои други хора, които се изказват всеки ден по медии и вестници. В крайна сметка, естествено, ние футболистите трябва да търпим критики, тъй като така, не играхме добре. Имахме съвсем други очаквания за тези квалификации за пореден път. България няма да играе форум, но нещата са глобални и трябва да се погледне глобално, а не повърхностно.